няколко секунди да се настаним. Много ми е драго да видя този салон отново пълен. Събрали сме се да почетем професор Венков, който по случайност е моя баща. За сега няма да говоря колко се вълнуваме цялото семейство за това. Надяваме се да има поне още един юбилей. С ръка на сърце каня професор Венков, за да открие своя юбилейен концерт. Заповядай, тате. Драги приятели, добър вечер! Понеже вече направих 80 години и отегенето започвам да забравям и затова съм си написал какво ще казвам тази вечер, да не ми се сърдите. Скъпи приятели, благодаря ви, че уважихте моят 80 годишен юбилей и сте тук в залата. Добър ден и добър вечер на приятелите, които са зад екраните по различно от нас време и в други близки и далечни страни. Бих искал да благодаря на всички, които помогнаха за осъществяването на този юбилейен концерт. Това са председателите и целият екип на Съюза на композиторите, Светослав Николов, театрален режисьор, актьор и директор на Джобен фестивал, който осъществява директно предаване и всички музиканти, участващи в този голям празник, ще бъдат заедно с мен. Благодаря и на всички, които ще помогнат това събитие да се запише. Отдавна са тук, помагат. Един от тях е и моя брат, неговия колега, който също е оператор. Благодаря на всички. А сега, понеже разбрах, което не е вписано в сценария, че ще има някакво приветствие, моя колега ще поднесе това приветствие. Това е Йоско. Всичките го знаете. Йоско Радионов. Професор Йосиф Радионов. Скъпи гости, след като маестро Венков така любезно и свойски ме представи, искам да споделя двойната си радост, преди всичко, че ще мога да изпълня една негова пиеса, която, тъй да се каже, я преоткривам, тъй като сме я аранжирали преди години и сме я слушали, изпълнена на контрабас, сега на по-малката сестричка Цигулката ще поеме тази роля. Но оказа се, че трябва да прочета и няколко приветствени думи от маестро Ценко Минкин от името на Съюза на композиторите и ще ви ги прочета. Уважаеми професор Венков, скъпи колега, най-сърдечно ви поздравявам по случай 80 годишния ви юбилей. Вашите заслуги като педагог, възпитал редица млади хора в красота и достоинство, оставят ярка диря в съвременното музикално изкуство. Значим е приносът ви като вдъхновен изпълнител, композитор, аранжер и пропагандатор на българското композиторско изкуство. Съюзът на българските композитори изказва благодарност и за благородната ви дейност като общественик. Желаем ви още дълги години, здраве, щастие и творческо дразновение. На много е лета, Ценко Минкин, председател на Съюза на българските композитори. Благодаря. Честито. Благодаря. И на добър час. Драги приятели, понеже 80 годишнината са доста години, свършил съм доста неща, благодарение на помощта на много хора и бих искал моята дъщеря да прочете накратко част от моята биография, защото тя, когато я подготвях, се оказа, че е около 46 страници. А сега тя е направила в една. Яна Венкова ще прочете историята на Мони Венков. Професионалната история, защото личната е също толкова цветна. Мони Венков е роден на 7 октомври 1943 година в 7:30 часа на улица Априлов и Марин Дринов. Започва да учи акордеон от 10-та си година.
Завършва в БДК със специалност музикална педагогика и специален инструмент – контрабас. Преподава контрабас и бас-китара в продължение на 48 години в Националната музикална академия. Той има следните постижения. Създава класът по бас-китара през септември 1972 година в естрадния отдел към вокалния факултет на НМА професор Панчо Владигеров, който функционира до момента. На практика създава методиката за преподаване на контрабас и бас-китара. Въвежда триоловия базис в музицирането. Прилага за пръв път в преподавателската работа и музицирането с плейбеци на аудионосител. Написал е множество инструментални пиеси, аранжименти и няколко песни. Издала 11 учебника за контрабас и бас-китара. Най-значима книга – система от 3072 скали на основата на 12-тоновия темпериран строй за джаз-импровизация и връзките им с акордовите прогресии. Когато ме помоли да превеждам част от тази книга, осъзнах, че баща ми е гений. Това е висша математика. Написал е музика и осъществил като продуцент 22 аудиодиска, като 6 от тях представляват музикално-поетични рецитали с стихове на Дебелянов, Яворов, Валери Петров. Другите албуми са записани с джаз пиеси и песни с неговата джаз формация Джаз Трио плюс Хикс. Някои от членовете й все още са сред нас и в тази зала. Написал е музика за много документални, анимационни, игрални филми и е изнесъл хиляди концерти със своите студенти. Последните години работи като продуцент и режисьор, като аудиопоетичните рецитали и превръща и във видеофилми. Първият сборник, който издава Мони Венков за бас-китара, е озаглавен 33 етюда за бас-китара. Етюд номер 31 е под заглавие «Когато морето е спокойно». Ритъмът е в 9/8. Тази пиеса ще изпълни китаристът Васил Белешков. Той е роден в Пловдив през 1984 година, завършва теоретичния факултет и поп и джаз отдела на НМА. Член на рок-група Епизод. Преподавател по китара с доста успешни авторски творби, някои от които са изпълнявани от Софийската и Русенската филхармония. И така, когато морето е спокойно, етюд за бас-китара, изпълнен на китара. Благодаря за това изпълнение. Сега бих искал да представя Николета Хайкова, флейтистка, която се изявява в различни класически джаз проекти. В резултат на дългогодишно приятелство с Мартин Марков се появява формацията Тия Форту, Чай за двама, която прераства по-късно в квартет Чай за двама. С нея заедно Ине Симеонова, една прекрасна пианистка, участва в много дуети и оркестри, преподава на най-малките музиканти от 4 годишна възраст, спечелила е над 10 международни награди и още толкова на български конкурси. Акомпанира с радост на музиканти от всички инструментални групи. Те ще изпълнят пиесата «По снежните върхове», заповядайте, «По снежните върхове на Хималайте»,
Тази пиеса съм е сътворил под въздействието на изложбата на световно известния художник Николай Рьорих. Снежните върхове ми напомнят за едно стихотворение на Валери Петров под заглавието «Зима», което бих искал да ви го споделя. Старецът гледа още сънен, а вън ноще се валяло и като в детството сякаш на сън всичко е бяло. И няма за него ни ски, ни шейни, ни друга забава, но всичко е бяло. Зима, още една. Кой ти я дава? Thank you.
Благодаря, прекрасно изпълнение. Целият концерт бих искал да ви споделя, че посвещавам на своята съпруга, която ми е изтърпяла 40 години, която винаги е до мен и при всяка изява и при всяка изява е винаги до мен и зад мен. Без нея не бих достигнал всичките тези мои постижения. Посещавам концерта на моите родители също, които ме възпитаха и изучиха, на учителите си до 11 клас, които ме изградиха да се чувствам българин, и на моите преподаватели от Национална музикална академия, които поставиха стабилно основите за моето развитие като музикант. Аплауз за тях! Искам да ви споделя, тук са двама мои бивши студенти, това са Данчо и Орхан, които са с двустранна слепота и те изявиха желание да кажат няколко думи за мене, така че не мога да им кажа, нека да чуем тяхното мнение. Здравейте и много ви благодаря от името на Мони, че сте тук. Няма бивши студенти. Ние сме тук. И ние сме тук благодарение на Мони, когато 86-та година излязахме от училището за слепи. Бяхме притиснати така до стената, че абе, той беше ключа. Той каза, аз съм тук, смело идвате при мен. И по телефона се чухме първо, викам му, ама така и... На мен ми казаха, че няма да се справя, тъй като има 50-60 кандидати и така нататък. Той каза, бе, ела да те видя. Ела да те видя и ще ти кажа, ще се справиш ли или няма. Като се видяхме, той каза, бе, не ми се прави, че не виждаш. И оттам нататък в този дух продължиха нещата до ден днешен. Духовен баща, мога да кажа, че е за мен той. Отвори ни вратата към широкия свят. Благодаря, Мони. Тук има една писалка, с която със сигурност ще има какво да напишете, професоре. Благодаря. Къде е господин професора? Той седна. Той седна. Така ли? Да. Няма ли микрофон? Така ли ще има? Къде е? Така, аз съм, взимам втори думата, защото не съм пряк ученик на господин професора, тъй като съм китарист, а не басист или контрабасист, нали? Докато даката завърши бас-китара. И аз така бих казал, че той е наш духовен баща, защото ние дойдохме от една доста сегрегирана такава среда, каквото беше нашето училище, и ние бяхме, така да се каже, като напикани мушката, като се явихме там на изпитите. Не познавахме никой, той просто ни се довери, видя в нас потенциал и ни вдъхна самочувствие, вдъхна ни кураж, да продължим, защото ние бяхме свирили до тогава, но друга музика, рок музика. Аз съм много благодарен, тъй като като бях нали, отрязан, така да се каже, като кандидат за певец в консерваторията. Аз съм разказал тази история доста пъти. Той ме насочи към моя последващ учител, господин Александър Пумпалов, и започнахме да освояваме класическата китара. 2 години много яка подготовка и се намерих в редиците на студентите в консерваторията по китара. И другото нещо, за което съм безкрайно благодарен, е това, че 89-та година, когато моето семейство посредством голямата екскурзия се изсели в Турция и
цялото ми семейство, начало с баща ми, вече покойни, я ми баща, ме натискаха да тръгвам и аз с тях. А аз не исках, тъй като исках да си завърши образованието. Мони беше човека, който единствено той успя да убеди баща ми да ме остави, да се изуча и после вече каквото решим, нали. Обаче, слава Богу, че моето семейство не издържава в Турция и се върна още на следващата година. Така че. И за още много неща сме му благодарни. Той е велик за нас човек. Благодарим ти, Мони. Още много, много зими. Благодаря много. Мерси. Драги приятели, сега ще ви представя една пиеса, която се нарича Надиграване, която нашия колега професор Радионов със съпругата си ще представя тази пиеса. Той ми е помогнал, за да я преработя за Цигулка. Това прекрасно дуо има над 30 години концертна дейност и продължават, въпреки това, че и те са на доста години, но изпълняват прекрасно нещата и аз още на репетицията се разчувствах и ми потекаха сълзите от удоволствие от това, че те продължават да музицират като мене. И така, Надиграване, Йосиф Радионов дуо.
И така, драги приятели, бих искал да кажа няколко думи за Свобода Боздоганова, която е контрабасистка, Боди я наричаме, преподавател по контрабас в музикалното училище, извоювала е две магистърски степени в София и Чехия, паралелно с класически отдел завърши поп и джаз при Мони Венков. Учениците и вече от музикалното са извоювали над 25-30 награди в България и международни. И тя трябваше да изпълни пиесата «Пътят на потока». За съжаление, цялото и семейство е болно от COVID. Втората и третата пиеса ще ги представят моите колеги, които успяха много бързо да ги освоят. Така че другите две пиеси в лицето на Ивайло Звездомиров, който е бас-китарист, да заповяда. Завършил катедра поп и джаз при Мони Венков. С дипломирането си навлиза в професионални оркестри, Динамит Брас Бенд, по-късно бенда на Българското радио. Съосновател е на членовете на поп-фюджън групата Те. Пианиста Мартин Марков. Заповядай. Работи също като преподавател, издала вече два албума като трио и като соло пианист. Тази година е издал също сборник с пиеси за пиано. Към тях се присъединява и барабанистът Ивайло Манев, завършил поп и джаз специалността при Христо Йоцов, свири в биг бенда на Михаил Йосифов и е получил множество награди. Така че те сега ще изпълнат пиесата «Честит рожден ден», с която Боди искаше да ме поздрави, а фактически ме поздравяват всички музиканти с тази пиеса. А втората пиеса се нарича «Люлката на моето детство», която е сътворена преди около 40 години. А това изпълнение бих искал да го посвета на нашата домашна любимка, която отгледахме от ранното и детство, беше на 2-3 седмици, когато Яна я донесе вкъщи и я кръсти Рада, от думата радост, защото тя се радваше бурно при всяка поява на всеки от нашето голямо семейство. Тя остава спомените ни със своята безпределна омич към всички нас. Домашните любимци не могат да бъдат прежалени и забравени. И така, честит рожден ден, Мони!
Thank you.
Както виждате, много добри музиканти. Аз вече не свира пиано, правя само музикално-поетични рецитали, като им слагам картина на тия, които съм ги приготвил. И съм много щастлив, че тези млади музиканти напредват и вижте какви прекрасни изпълнения имат. И много, много, как да кажа, хубаво представят това, което е идеята на самата пиеса. Сега, когато кандидатствах в Музикалната академия, едновременно кандидатствах и в ВИТИС. За целта бях подготвил различни стихотворения и въпреки навършвените своите 80 години си още ги помня до известна степен. Затова бих искал да ви представя едно от тях, което се нарича Приказка за риза и бозата от писателя поет Васил Павурджиев. За всеки случай съм си сложил текста. В бруса си живееше риза, човек Хрисим продаваше боза. Навсякъде и всеки ден и час ехтеше рихонския му глас. Боза, боза, чудесна пресна минава пак риза с най-харната боза. Щом чуеха гласът му да ехти, от пътните врати изкачаха ханами, затропваха с налъми, усмихваха се сладко на риза и пиеха боза. Но в града пристигна нова лия, кибритлия, сербеж човек на мусен и сърдит, голям чешит. Винаги с къмшик в ръката се разхожда и с поглед те пробожда. Веднъж, когато в привечерен час, Ризана даде пак възторжен глас. Боза, боза, чудесна, пресна. Валията пресрещна го с къмшика и страшно му извика. От днес нататък няма да крещиш, из улиците мирно ще вървиш. Продавай си из бруса ти бозата, ала си свивай бозаджи устата, че пипна ли те пак да вдигаш глас, такъв пердах ще ти удар аз,
че ще ме помниш, докато си жив, търговец упършив. Изплаши се, избяга в миг ризата от бягане, изплиска си с боза брадата. На зърната пак тръгна той с бозата, ала страхът му бе сковал ушата. Не смееше да шукне той. Не беше свикнал този човек на бой. И хората, които го видяха, очудено го спряха. Риза, Риза, защо минаваш като ням край нас? Защо? Ето, видите ли? И хората, които го видяха, очудено го спряха. Риза, защо? Защо не даваш глас край нас? Защо минаваш като ням край нас или бозата те не струват, а никого не викаш да купува? Въздъхна си пареча им Ризата. Чудесна ми е харна е бозата, таква с боза султана чак не пие и сладостта и знаете е вие. Ала не смея, брате, глас да дам, че хич не ми се иска бой да ям. И хората веднага го разбраха и бързо му разграбиха бозата. Така се случва често по земята, че свиват ти устата доброто да не хвали с глас, но и тогас доброто си живее пак щастливо и хората го тачат мълчаливо. Благодаря. И още две прекрасни стихотворения на Валери Петров, които се намират в интернет, в YouTube. Там ги рецитира прекрасният актьор Величи Ушев. А сега ще ви ги изрецитирам аз без музика, за да мога да ви зарадвам с тези прекрасни мисли на този прекрасен поет, който си отиде за щастие на 94 години. Валери Петров, Сняг. Радостният снежен пух вън покриваше балкона, но в този миг дочух звън и дигнах телефона. Ало, някой изкрещя, ти ли си гадино мръсна? И веднага след това връзката ни се прекъсна. Нагрубиха ме така, пък не се обиждах. Със слушалката в ръка пътя си изминах, виждах. Никого не съм убил, никого не съм излъгал, никого не съм следил с нож в ръка зад някой ъгъл. Кой ще бъде? Няма кой. Сбъркал ме с друг човека. А снежинките безброй вън се стелиха полека и аз виждах се сред тях далеч от злото и от топлия ми смях стапеше се по стъклото малко нежно колело сред рисунката сребриста. Дявол хубаво било, съвестта ти да е чиста. И едно стихотворение, което фактически е посланието на Валери Петров, да бъдем добри. Тинтява. Бих го взел преди известно време, този стар човек с голо теме, услужлив и мех съм общо взето, возил съм мнозина по шосето, пък сега надолу слизах празен и може би по-разнообразен би бил пътят ми и бих узнал някои неща не от своя си квартал. Но спирачките натиснал вече, порива ми изведнъж пресече лоша мисъл. От таблото завчера някой ми свали електромера. Завчера един ме нагруби, откъде да зная, може би да е именно от тях и тоя, и не спрях, и гледах до завоя стария човек да се смалява, а държеше в ръцете китки от интява. И навярно той не беше от тия, които ще ти сторят мърсотия, и си казах леко огорчен, утре ще си спомни той за мен, как съм го отминал и на други ще откаже своите услуги, другите на други, другите на други и тъй нататък до безкрая. Дребен случай, но след него зная как ние, меките, учтивете, ставаме от грубите и дивите, как ставаме железни, нелюбезни, с безвезни в душата бездни. Хора на доброто, не умирайте. Първите си пориви не спирайте. Още сме един в други сплетени, още е тинтявата в ръцете ни. Благодаря. Сега идва ред на една
песен, която е по стихове на моята съпруга Заряна Венкова и ще изпълни нашата колежка, с която съм работил повече от 20 години съни, Станислава Димитрова, която в момента е солистка на представителния военен ансамбъл на въоръжените сили, с която сме били на концерти в Китай, в Хавана, Куба и заедно с тромпетистът Боби Каркасес, като също сме участвали и на българските джаз фестивали. И така, съни, ще бъда там. Благодаря на Мони. Аз няма да казвам нищо, защото виждам, че много си чувствителен тази вечер. И какво? Поне те разсмях. Решихме да направим тази песен с Синбек, защото има една сантиментална част в песента, която нямаше как да я направим на живо, така че ще чуете и нещо на плейбек, което прави Мони. Когато с обич днес докоснеш Пловдив, защо не му повярваш, че съм там? Че пак вървя по калдара маморно, не искаш да за никого да знам, че се топя на секите в мрака, пречистена с чемширена вода. В очите ми кръжи зеленината и ставам по-красива от това. Довери се на Пловдив, на Пловдив, на стария, но покрай зидовете му не ме търси. Thank you.
Бяга, остави сандалите си пражни. И бос ела в четирилистната трева. Ще бъда там, ще бъда там за твое щастие. И бос ела в четирилистната трева. Ще бъда Прекрасно изпълнение. Благодаря и на Сани. Бих искал само да ви кажа някои подробности за песента. Солото, което чухте в началото, е на 7-струна бас-китара, която изпълнява Сашо Леков, когато ще представя след малко с неговия квартет. След това солото на контрабас е от Свобода Боздоганова, така че успяхме да чуем и нейно изпълнение. И третото соло беше от пианото, които малко натежават, когато е наживо, но аз съм направил в YouTube и видео файл, така че който иска може да го види и да го чуе отново тази прекрасна песен. Сега бих искал да ви представя Радослав Милев, който озвучава днес концерта. Той също е мой студент, свирил е в различни групи, притежава магистърска степен и в момента е преподавател в МБУ, като продължава моите традиции на преподаване и ползва учебниците ми. На пианото ще видите пенсионерът Мони Венков, а на ударните инструменти отново Ивайло Манев. Пиесата се нарича Take the A-Train, Зими бързия влак. Thank you.
Благодаря за сърдечния аплауз. Все още мога да свира, но се явяват някои проблеми на ръцете от егенето. И сега предполагам, че всички от вас знаят, че със съпругата ми Заряна имаме общо 5 деца. 2 от нейния първи брак, 2 от моя първи брак и едно общо, което се роди в Индия и обедини всички брати и сестри. И се получава следната сметка. Заряна има 3 деца, аз имам 3 деца, общо 5. Петото ни дете се казва Яна. Преди 5 години тук в тази зала се състоя концертът по случай моята 75 годишнина. Яна беше много развълнувана от този концерт и написа едно есе, с което не само, че ме трогна, но и развълнувал дълбоко. Въпреки несъгласието на майка и на Яна, си позволявам да го споделя с вас. Сигурен съм, че и на вас то ще хареса, защото това е прекрасен анализ на връзките между баща, композитор, музикант, изпълнител и публика. И сега Яна сама ще прочете това, което е сътворила. Яна Венкова. Ох! На сцена, зад сцена, до сцената и пред нея съм от малка, ама от много малка. Тръпката от репетициите, преди всеки концерт, топтежът на сърцето, точно преди да започне първата пиеса, аплодисментите, които са най-високият съдник за добре свършената работа и на може би, първо място магията на музиката. Това са незаменими дарове и не всеки ги притежава. Чувствам се благословена, че от малка съм имала възможността да наблюдавам тази динамика между фразите, въпросите, отговорите на струните и клавишите, начинът по който понякога дори без поглед музикантите си комуникират, потокът, който тече през тях и заразява всички останали. И същевременно личното преживяване на всеки един застанал на сцената, което се изписва по лицето му. Колко благословен трябва да си, за да можеш да обозреш и възприемеш със сативата си всичко това наведнъж и към него да прибавиш и собствената си назлада от музиката. Музиката е велик инструмент на човешката душа.
Работи със същността му по един необясним начин. Идващ отдалеч от космоси, вселени, от светове, преминал през всичките пластове на човека, стигнал до него, преминал през него и накрая достигнал до слушателя. Феномен. Пиша всичко това, защото безброй са хората, които обичат Мони Венков. Уважават го и му се възхищават. Той е баща на 5 деца, но и на още не малко по духовен начин, както по-рано разбрахме. И от години искам да споделя с хората какво и как би изглеждало да си негова дъщеря. Ние сме две, така че може би ще говоря от името на двете ни. Какво е да си в сърцето, в ядерото на Твореца? Което, повярвайте ми, не винаги ни се е струвало така романтично, особено в тинейджерските ни бунтарски години, в които сме искали по-малко ученици, по-малко штрайхове, по-малко джаз от другата стая, въпреки че нашата е окупирана с звукоизолиращи плочи. Но все пак винаги имало доза романтика в това, която, разгръщайки се, заема красота и размери на нещо, което смело мога да нарека велико. Може би по свой начин, но вярвам, че някой от вас тук би могъл да го разбере. Това е магия. Именно тази необяснима енергия, която твори чудеса, която те кара да се чувстваш откъснат и цял, и съвършен, и разпаднат, и събран, едновременно всичко и нищо в един и същи момент. И когато си бил там, в момента на зараждането на всичко това, което виждаш в завършения му вид тук на сцена и си спомняш колко дни, понякога години, наред си чувал от другата стая. Тия тонове, тая несъвършена подредба, една и съща фраза, повтаряна не десетки, не стотици, наистина хиляди пъти, пак и пак. Когато техният създател на тези звуци и по случайност твоят създател в някакъв момент успява да направи съвършена тази подредба. Когато си спомниш безсънните му нощи, които наистина са хиляди, в които той твори. Когато си спомниш как почти изпаднал в транс, го прекъсваш, за да си вземеш шоколада бомбон от тайния му шкаф. Когато си пререждал стотици пъти папките му с ноти. И когато си слушал едно произведение стотици пъти, не десетки, а наистина стотици. Във всичките му вариации, докато той го доведе до така нареченото съвършенство, колкото и субективно да е това. Когато го чуеш на сцена, мисля, че няма думи, с които това може да се опише. То става малко или много един съвършен момент, епохален. Знам, че звучи малко високопарно, но наистина се опитвам да и вербализирам усещането, което настава в нас в такива моменти. Усещането за благодат, за изобилие, за радост от живота, които можеш да изпиташ в един подобен момент. Защото мерилото за нещо добро, нещо великодушно е когато то наистина успее да докосне човека, обикновения човек, който не знае какво стои за тези ноти, за тази висша математика музиката. Но успява да го почувства през цялата си същност. Някак пълни с ритъм и заряд, музикантите с туптящи сърца, грейналите им лица, всичко това е един наистина свещен хаос и една свещена хармония, които се настаняват в теб. Но може би най-съкровеното, което ще споделя днес с вас е какво е музиката за мен. Когато наистина обичаш един човек, за теб всичко може да е музика. Музика е звукът на бръзнача по бузата му, идващ от банята, когато се бръсне преди концерт. На отворени врати. Този звук става някак сладък, привичен за ухото, той за теб е музика. Музика е звукът от запалената му кола, когато тръгвате на пътешествие и ще слушате Аба следващите 6 часа. Музика е когато той яде до теб и чуваш как ритмува с крака си. И знаеш, че това тактуване е цяла една пиеса в неговата глава.
Музика е когато отдавна си заспала, той се прибира от участие в един през нощта и ти се събуждаш, за да чуеш стъпките му в коридора. Те са твоята музика. Музика е когато трака с лъжицата рано сутрин, ядейки своята попара в металната купа. Знаеш, че е станал и ще те посрещне. Музика е гласът му, важно и приветливо разговарящ по телефона. За десетен път. Музика е прегръдката му. Музика е ръката му, която те мива по челото. Музика е разтоварващото го почестване по дългите му професорски вежди. Музика е едва доловимото натискане по клавишите на синтезатора, когато свири със слушалки. И ти не чуваш какво свири, но за теб това е музика. Тиха, сладка, загадъчна. Знаеш, че от това натискане на тези клавиши нещо там ще се роди. И някога в някой момент ще докосне някого. Право в сърцето. Може би точно теб. Надявам се, че също ви дойде до сърцето нейното прекрасно есе, което е написала. Сега продължаваме с едни прекрасни музиканти, които дойдоха чак от Пловдив, за да уважат моя рожден ден. Това е Александър Леков квартет. Той е и контрабасист, и прекрасен бас-китарист, свири на 7-струнен бас. Вие чухте неговото соло в песента. Той е издал 10 албума, точно 10 албума, и днес пристигна, за да може да му уважат. С него са заедно Венелин Георгиев, тенор-саксофон, Николай Кара Георгиев, китара, и Начо Господинов, ударни инструменти. Те ще изпълнат 3 пиеси, като първата поискаха една своя пиеса, която е авторска на Сашо Леков, да ме поздравят с нея, а следващите други две пиеси ще бъдат писани доста отдавна от мен, Спомен за Джако Пасториус и Юнисон. Нека Сашко каже как се казва пиесата, която те са той се сътворил и ме поздравяват с нея. Пиеса се казва Not Blue. Надявам се да ви хареса, професоре. Not Blue. Благодаря, Сашко, за поздравлението и за това, че ни уважихте. Thank you.
Следващата е спомен за Джако. Thank you.
We'll be right back.
Прекрасно изпълнение, много съм доволен. И сега идва пиесата «Унисон». Thank you.
квартета от Пловдив, който му уважи с ръководител Александър Леков. Благодаря ви, прекрасни изпълнения. И сега, драги приятели, бих искал да покана Октет Венков 80 на сцената, плюс още две. Тоест, фактически на сцената ще бъдем 10 души. После ще ви представя колегите, защото един от изпълнителите има една работа и трябва да тръгне доста по-бързо. След това ще ви ги представя. Благодаря.
Драги приятели, много благодаря за този аплауз. Радвам се, че тази пиеса ви е харесала. Нея съм я написал 2 месеца преди този концерт и специално за концерта я мислих. Колегите също ми помогнаха с идеи, за да стане по-добре. Сега бих искал само да представя Добромир Митев, акордеон, преподавател в Музикалната академия в пианистичната катедра. Неговите ученици и акордеонисти са спечели над 40 награди за 5 години и той продължава да ръководи този прекрасна специалност акордеон. Благодаря. Така, Ивайло Манев, ударни инструменти, ви го представих. Ивайло Звездомиров, бас-китара. Васил Белешков, китара. Мартин Марков, пиано. Тодор Бакарджиев, тромпет. Завършил е поп и джаз на работа в симфоничния оркестър на БНР. Участва в много различни формации и винаги се отзовава с любов. Дългогодишен приятел Венцислав Благоев. Учил е при Георги Любенов, Петър Карпаров и Атанас Дюлгеров и бас-китара при Мони Венков. Преподава в НМУ и Югозападен университет, свири в биг бенда на БНР и в около 30 други състава. Михаил Йосифов. Преподавател в Национална музикална академия, ръководител на биг бенда към академията, организатор и участник на много концерти и създава прекрасни свои ученици, които в момента е един от тях концертира с нас. Това е Михаил Тодоров, който завърши наскоро и също има няколко награди. Ивайло Вакавлиев, моя приятел, сопран и тенор саксофон, баща на 3 момчета, има 3 мъжки кучета, една жена, за която е женен щастливо и тежи 93 кг, ама иначе е 77. Сега ще изсвирим една втора пиеса, която също я написах по случай този прекрасен концерт и благодаря на Бога, че съм го достигнал. И сега ще изпълним и пиесата, която се нарича «На път с фънк». Може да си я пуснеш в колата и да си я слушаш. В изпълнение на Октет Венков 80.
Жестоко.
Благодаря. На миналия концерт, който беше в музикалното училище, имахме прекрасен аплауз като вашия и затова реших, че трябва да има още една пиеса. И аз я написах тази пиеса за една вечер, която се нарича Блуз за бис. А, от егенето. Устрем блуз има една друга преди това.
Да. Без тях нищо не става. Благодаря на тези всички музиканти. Благодаря за прекрасния аплауз. А сега ще изпълним пиесата за бис. Thank you.
Октет Венков, 80. Тодор Бакарджиев, Венцислав Благоев, Мишо Йосифов, Мишо Тодоров. Абе, чай, че ти забрах името. Он е с трите кучета. А, онзи за с трите кучета, така. Васко, Звездомир и още видиш Йован. Така, благодаря ви за всичко, което направихте за нас. Трябваше още една пиеса да напише. Да, благодаря ви, драги приятели. Скоро ще ви направя съобщение. Ако искате да видите пак част от концерта, ще може в YouTube. Аз ще ви дам адреса, който ще бъде. Благодаря на всички, които помогнаха за това, за този прекрасен концерт с камери, с озвучаване, с микрофони и със своята любов. Приятна вечер на всички. И ви моля... Много ви моля, не си отивайте. Подготвил съм и почерпка. Не е за наяждане, но да се почерпите. Заповядайте в предверието. Там моята друга дъщеря Десислава е подготвила всичко, така че и да си чуеме приказката и хубавите думи за нашето приятелство. Приятна вечер!